Следващото упражнение, което ще покажа, е за гръб. Нужни са ни 2 дъмбела. Заставаме си срещу или странично на огледалото. Дъмбелите са пред нас. Навеждаме се, като не се изгърбваме. Важното е при самото навеждане да избутаме с таза назад, за да може гърба да си остане прав. Натоварването искаме да е тук върху таза, не върху кръста. Ако сме изгърбени, натоварването си пада върху кръста, а не върху таза. Дъмбелите пред нас. След което дърпаме нагоре с лактите, не с раменете, с лактите дърпаме нагоре. Задържаме 1 секунда, за да стегнем гърба. Отпускаме долу хубаво, без да се изгърбваме, да се извиваме, само от раменете. Така, дърпаме, задържаме, отпускаме, дигаме. Стягаме таза, заключваме таза, за да го стегнем, го заключваме. След което повтаряме пак движението. Дърпам, задържам, пускам, дигам, заключвам. Хоп, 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 хоп. И така. Хубаво е да подберете не повече от 3-4 кг за тежест, докато свикнете със самото упражнение, след което да повишавате килограмите.